Здравейте в този слънчев ден от кухнята на шеф Марио. Тази вечер за вас ще готвят не един, а цели двама български готвачи. Здравейте! Здравей! Понеже нашата кухня винаги е шарена и днес реших специално за вас да поканя моя приятел и колега шеф Крис да ви покаже една експлодираща палачинка. Нека обясни. Така, сега ще ви покажа една палачинка, много бърза, лесна и която е една страхотна закуска, ще ви даде енергия за целия ден. Необходими са ни само яйца, банан, овесени ядки, стафитки и сладко по ваше желание, каквото обичате. Маслото ще ни трябва само за да не ми залепне в тигана и ябълка и мента за украса. Така, взимате си блендера. Сега бананите влизат в блендера, така ли? Да. Започва интересно. Чух, че в тази палачинка няма мляко и брашно. Вярно ли е това? Да, точно за това е полезна за хора, които спазват диета, а в същото време да им даде енергия да са свежи през целия ден. Понеже имаш опит в професионалното готвене, доста често ли се е поръчвали клиентите за да ядат тази палачинка? Ами не навсякъде се предлага, но където я пуснат за предлагане, определено има голям интерес към нея. Аз бих казала, че за първи път виждам такава палачинка, без мляко и брашно. Никога до сега не съм правила и е много интересно. Ето, яйцата и бананите влизат в блендера. Трябва да постигнем хомогенна смес, нали така? Нормално е, става малко по-тъничко. Еже, бананите са по-твърди. Перфектно. След което в получената смес добавяме овесените ядки, които ще придадат плътност на самата смес. Вече звучи като закуска за фитнес маняци. И стафитките. Така. Интересно изглежда. Цялото нещо А за си да го приготвя бъркате. маслото? Да, може да слагаш в тиганчето. Сега ще се блендира ли втори път? Не. Това беше блендирането. Всичко друго остава така, както си е. И пристъпваме към изпичането на самата палачинка. Ето, шеф Марио разтапя масълцето. Готвям тигана с масло, докато той загрева, да може да направи палачинките. Ето. Както французите са казали, масло, масло и пак масло. Това е тайната на френската кухня. Вече е част и от нашата. Тигана силно загрят ли трябва да е? На умерена температура, за да не изгори палачинката. Аз ще помогна тук само да с загряването. И вече като видиш, че си ти е готов, може да си го намалиш. Ще стане интересно нещо. Затова в нашата кухня винаги е шарена. Крис, ти откъде научи тази рецепта за палачинка с банани и овесени ядки? Нямам спомен да ти кажа откъде.
знам от дълги години. Може би някъде покрай спортуването, покрай фитнеса съм я чувал. Някъде и вече дълги години си я правя и си кафвам. Сладка ли е на вкус за финал? Да. Чудесно. Само трябва да знаят нашите зрители, че трябва да си ги правят по-мънички палачинките, понеже по-лесно се обръщат, защото това не е обикновена палачинка, като тези, които познават хората, и по-трудно се обръща, няма такава еластичност като другите. Възможно ли е да се разрохка или разчупи на парченца? Случва се, но пак е вкусно. Пак е вкусно. Колко такива палачинки са достатъчни за един човек, спортуващ сутрин да закуси? В принцип една доза за един човек е с един банан и едно яйце. Един банан и едно яйце. 50 грама повесени ядки. От тази една доза колко такива малки палачинки ще излязат? Около 3-4. Около 3-4 палачинки. Много ми е интересно да видим финалния вариант. Мисля, че започва да се запича. Ние през това време може да видим приготовленията. Аз приготвих тук, докато той прави палачинките, една семпла декорация от ябълка. Мога да покажа също. Ще гарнираме с ветрило от ябълки. Как се прави? Внимателно разрязвам. Понеже ножем е малко, не е много остър, но има ли желание, има и резултат. Тоест режеме ябълката, обаче без да режеме до края. Да. За да останат слети в основата. Да. Много интересно, този похват не го бях виждала. То не е толкова сложно, въпросът е да се опита. Тази не стана много хубава. Това е финалният вариант, тук може да го видите. Да. Усеща се, че се отлепя отдолу, нали така? Да. Вече има. Още малко да захване и ще обърнем. Ще имаме смес за още няколко палачинки. Интересна рецепта. Си знам. Най-сложното в тази рецепта Я да видим как изглежда от другата страна. Изглежда страхотно. Напомняме малко за една рецепта на ладушки. Това е руска рецепта. Прилича точно на мини палачинки, само че е с мляко и с брашно. Изглеждат по подобен начин. Между другото, тук ще отбележа, че много силно ухае на банан. Мисля, че наистина ще ви хареса комбинацията, която шеф Крис ви предлага за закуска. В общи линии за 10 минути може да си направите закуска. Да, бързо, лесно, вкусно. По желание, ако искат, могат да си добавят ванилийка, който желая за аромат. Но и така имат прекрасен бананов аромат. Да, даже мисля, че се получи по-добре от ваниловия аромат. Закуска за спортисти. Покажем и презентацията.
съм подготвил. Ето така изглежда палачинката. Изглежда много добре и мекичка. Да, както казах, тя е с различна консистенция от обикновената палачинка. Виждаме сега, гарнирана с ветрило от ябълки. Тук като продължиме да правиме останалите палачинки. Така. Сладко от какво си избрал ти? Какво е твоето любимо сладко? Това е от смокини, което имаме ние, но всеки може според вкуса да избере сладкото. И аз много обичам сладко от смокини. Така и лентичка. Това общо взето. Ето и нашата палачинка е готова. А като представяме нашата палачинка, продължаваме да се справим още и така, докато не се задоволиме от сладко. Бон апети! По принцип може и без сладко, защото са със страхотен вкус, така че надявам се, че ще ви хареса нашата рецепта и че можете да си правите сутрин такава. Сега започваме. Беше много приятно да заснемем за вас това видео. До нови срещи, приятна вечер. И Приятен приятно прекъсване. Ще се видим в следващото видео.